Със сигурност е хубаво човек да бъде рамо до рамо с холивудските звезди и със сигурност ще се чувства много по-позитивно. Сега е време да научим точно това от нашите гости. Намираме се в модулът ни за безплатни консултации обратна връзка, което означава, че ефирният ни телефон 965-6635 е отворен и може да отправяте на него въпроси към нашите събеседници. Между другото, Ники, преди да започнем, искам да чуя твоето предположение за това какво е психодрама. Не знам, психодрама е нещо, което е много психо и много е драматично. Един психопат участва в драматичен филм. Примерно, или трилър. Ние всички сме свикнали да гледаме различни филми, но може би действителността е съвсем различна. Сега ще научим и от нашите гости. Здравейте, добро утро, как сте? Много добре. Малко раничко, но надяваме се, че сте се наспали и това няма да има много драматичен ефект върху целият ви тонус днес. Искам да представим първо нашите гости. Все пак, уважаеми зрители, това са Живета Василева и Петър Марков, които са специалисти в тази област. Какво означава психодрамата? Каква е вашата, трактовка по този въпрос и как тя действа като терапевтичен метод? Добре, може аз да започна, все пак само аз съм дама явно тук. Психодрамата всъщност е групов терапевтичен подход, който много спомага на хората да имат повече познание върху себе си, себепознаване, както да опознаят повече хората, отношенията, връзките си. Всъщност чрез него може да установят несъзнаваните и съзнавани модели, които следват, изборите, които правят, защо ги правят, как ни избират нас. Това се случва много често на психодрама. Джейкъб Морено или Якоб, мисля, че е Джейкъб Морено и двете. Да, е основател на психодрамата. И между другото, доколкото четах, той е имал някакви противоречия по отношение на този метод с Фройд. Да. Влезнал в задочен спор, да го наречем, тъй като Фройд общо взето изследва сънищата. Всъщност, колко трябва да е една група, да е голяма, за да може успешно да се приложи този метод? Добре е да бъде от 6 до 15 човека, така. Най-добре би било, даже от 8 за да се приложи. Да. Добре, и какви точно методи се използват, за да се отключи, да се работи самия метод върху хората? Със сигурност има някакви похвати и техники, които се използват. Да, има. Използва се много ролеви тренинг там. Ролеви тренинг? Да. Хората влизат много често в ролята на другия. Значи, примерно аз съм психодрама, да разгледам как сте се чувствали вие, като влеза във вашата роля. Ако искате, можем да го направим. Ние сме леко сънливи все още. Ето това също е много е важно за психодраматична сесия. Ние винаги правим едно сутрешно пулсиране, загряване. Загряваме хората за работа. Как се подгряват хората за работа? Как става това? Как идвате днес? Какво ви се случва преди да дойдете? Между другото, нашето идване и нашата подготовка за ефир е много интересна, винаги с музика, задължително танци, понякога с Ники дори правим пачета, в смисъл малко тренираме. Имаме си една топка и в коридора пред телевизията цъкаме. Не знам дали вашата загрявка има нещо имаме топка, използваме топка. Имаме топка, Значи горе-долу добре сме се справили. Но иначе по същество да дадем различните варианти. Казахме за ролевият метод. Други методи и похвати? Има една техника, която се казва огледало. Използва се, когато човек има тази възможност да види нещата отстрани. Поставя се една сцена, в която избираме дубльор да играе въпросния човек. Изкарваме човека отстрани, гледа себе си и чрез тази техника успява да види как изглежда в очите на другите, да види себе си отстрани. Аз много обичам примерите. Става винаги много по-ясно на хората, когато дадеш някакъв пример. Абсолютно. И примерно в една сесия, няма значение, обичам, че изследва защо аз непрекъснато обяснявам, говоря и някакси никой не ме разбира. Искам нещо да кажа и всеки някакси се едно не ме взима на сериозно. И в процеса на сесията си всъщност видя, че дори казвайки колко е сериозно и колко е доста, тя отново се усмихва. Хората съответно логично е, че няма възприемат на сериозно, но това се случи едва в последствие, когато излезе точно с тази техника огледало отстрани. И отден винаги след психодраматична сесия има споделяне, му казване, и то е много важно. Тогава всъщност трупаш опита от всички други. Съпреживяването много често. Някой казва, аз имам асоциация с това. Някакъв анализ, може би обобщение на всичко, което се случва. Прави се. На анализ, но примерно се споделя чрез и през чувствата на хората. И нещо, което е много важно за психодрамата, там определено са забранени буквално оценките и критиките.
Също така ние искахме да снимаме един сеанс, но се оказа невъзможно, което Да. също е една от забраните, тъй като това наистина е една много интимна и лична Много зона на лично, човек да. и няма как да надникнем в дълбините на човешката Абсолютно. душа. Между другото, това, което четах в интернет, хората проявяват голям интерес, но едно от големите им притеснения е как ще се разкрият пред други хора в група. Как се преодолява това нещо? Как да се преодолее тази бариера? Ами не става... Брат. Не става сега да се събереме тук и от вратата да го хванеме човека за краката. Да. Има си време, през което тези непознати хора трябва да станат познати и да се превърнат в група, която да работи за себе си. Чрез ролеви игри, за опознаване, общи така неща, които да се открият в Кой е тях. първият метод, с който предразполагате хората, които влязат при вас и как ги обединявате в тази група? Под формата Да на научат имената си, кой с какво се занимава, как се е представят. дошъл да се представят. Спиридон, приятно. Да. Ларс Армстронг. Обаче при нас е примерно ти си Спиридон. Да, или накратко Спиро. Да, обаче Съм Спиро, в този случай, за да стане опознаването по-лесно, ти ми споделяш, нали, аз съм Спиридон, занимавам се с това и с това. Аз ти казвам кой съм. И Спиртомир. А всъщност ние можем да го покажем веднага как се Абсолютно. случва. Да. Примерно, сега ви се представям, нали? Казвам, аз съм живета, примерно, да, майка съм на 3 деца, занимавам се с психодрама. Обаче вие после трябва да дойдете зад мен и така си слагате ръка на рама. Примерно, и говорите през мен, от мое име. Трябва да ме представите. Аз съм Ето, живета, Аз, имам нали, 3 мога да се деца. движа? Да. Ето, Така. примерно, аз сега, ако трябва да представя вас, трябва да говоря от ваше име. Аз съм Николай Баров, на 25 години съм телевизионен водещ май. Май. Да, и аз това говоря от вас. Така. За да мога да разбера всъщност наистина кой сте, да се преживея начинът, по който вие се чувствате. Както и брат, аз сядам там и идвате и ми казвате, аз съм живета. Това е Да. нещо, което много От успокоява субективна хората. така гледна точка, да. Всъщност, за да могат по-лесно да се разберат един друг. В психодрамата много често се развива чувство на емпатия, което много липсва. Много често. Добре, какви хора последно време идват при вас? И каква тенденция наблюдавате? Има ли така последните години, защото сме подложени на много сериозен стрес, знаете, забързаният начин на живот, започват ли хората все по-често да се обръщат към вас, да търсят начин да им се помогне с техните житейски и социални проблеми като цяло? И не са ли, аз отново се връщам малко да допълня въпроса на Ники на това, не са ли българите малко резервирани към това изповядване пред хора и защо емпатията или съпричастността, която липсва много хора? Не сме ли малко далеч като менталитет и защо от американците, които и гледаме в филмите, как постоянно се събират, имат такива подобни за алкохолици и се изповядват за всякакви проблеми? Да, Ами трудно е, не. Има си едно такова мислене, нали, психодрама, аз не съм луд, защо да ходя там, но това не е с болни хора, не го правиме с болни хора, с здрави хора, има всякакви хора с различни професии, архитекти, художници, фотографи, журналисти даже. И искаш нещо да... Да, аз сещам моят обучител какво ни казва. Да знаете, няма жив човек без проблем. да. Така че всъщност всякакви хора идват при нас. Могат да идват и психолози, които се Сега обучават. разбирам, че имаме зрител на нашата линия. Здравейте! Добро утро! Имам следния въпрос към вас. Използвате ли горещия стол като метод за психодрамата? Да. Благодарим за въпроса, горещ въпрос. Ние с Злати също Да. използваме горещия стол като метод Може би за са това. някаква форма на Горещите психодрама, но Нека обаче да обясним какво представлява вашият горещ стол. Да. Ами, това е една друга техника при психодрамата. Празен стол се използва, не точно горещ стол. Празен стол, на който се поставят чувства, емоции, хора, отношения с някакви дилеми, примерно. И се използват няколко празни стола, на които се поставят няколко неща, които човек трябва да избере. Да, използваме го. Много често, да. Много често. Да. Това е една от основните техники, които се използва. Тоест човек си избира един от столовете и сяда на него. Ние обикновено го даваме. Да, ние се оставаме един празен стол, на който човек всъщност всичко може да каже, което му е по-трудно да го каже от своята си роля. Примерно обаче, ако аз влеза в ролята, примерно сега, ако щете, на тази чиния, фруктиера,
ще ми е по-лесно да говоря от нейно име, за да не разкривам себе си, но аз всъщност влагам в нея всичко, което е вътре в мен. Тоест всички мои вътрешни обекти, които се разиграват в моята вътрешна психична сфера, излизат наяве и са много по-лесни и по-обозрими, за да мога да ги разпозная, да си дам сметка защо това е така или онова, защо правя нещата по начин, който до сега примерно не съм разбирала защо. Изваждаме ги отвътре, ги изваждаме навън. Всъщност това е много преживелищен и действен метод. Всичко се развива на сцена. Нещо, което е специфично за психодрамата, това е, че има група, сцена, има протагонист. Това е човека, който работи. Главният герой, така да го наречем. Да, също така има действието, което е. Антагонист има ли? Има, да, всъщност отрицателният герой, който е. Значи антагонистът е точно този, с който той има някакъв проблем. Сигурно си има вземки от гръцкия театър. Колко време трае една такава процедура? Да речем, човек, ако дойде с конкретен въпрос или пък проблем при вас, подлага се всичките тези методи, след колко време той може да се чувства вече по-добре? То как се води? Сеанс, консултация? То се води един уикенд. Един уикенд. Един семинар. Има такива стандартизирани правила, 200 терапевтични часа. Да. Срещите се провеждат събота и неделя от 10 до 7:30 с почивки. Има почивки, да. И се продължава така 10 месеца. Да. Може, ако хората вътре в групата пожелаят, може да стане и една година, примерно, нещо допълнително да се направи. Но това е за група за собствен опит, нали? Когато хората идват така. Всъщност, иначе много от хората, които се обучават като психолози или социални работници и решават, че това искат те да бъдат по-терапевти в психодрамата, впоследствие минават първо ниво на обучение, второ ниво, които вече са по 600 часа всяко едно от тях. Като там също продължават личната си терапия по някакъв начин, но вече се и обучават как да го правят, като водене, като теория, техники, всичко. Ако е възможно да ми отговорите на този въпрос, има ли превес на хората, които идват при вас? Да речем, това са хора с проблеми в детството, в своя живот, или по-скоро идват хора, които искат да се обогатят чисто професионално? Това е в смисъл напоследък, което много ме радва, е, че идват все повече хора, които не се обучават само в психология, примерно, или които да искат да го минат, за да продължат в последствие, което значи, че хората всъщност търсят много себе си вече. Вглеждат се в себе си, което обикновено е проблем. Нали, по-склонни сме да обвиняваме винаги всички останали, но не и ние. Ние винаги сме окей, всички други са ни виновни. Докато, да, има много разнородни хора. И това е много хубаво. Мен обаче ми става интересно, след като човек се разкрива до такава степен себе си и то пред вас, използват тези методи на излизане от кожата, едва ли не, поглеждайки отстрани, няма ли пък риск понякога да има обратния ефект за него? Случва ли се такъв случай във вашата практика, един пациент или един човек с определени проблеми да се почувства по-зле? Наистина да се психира, както се казва? Изисква се, значи първоначално правиме срещи с хората, които идват при нас и преценяваме този човек, дали можем да му помогнем в тази група. Дали е способен да изкара дали дали ще бъде полезно и за останалите, ако този човек го включиме в тази група. Имаме такъв подбор в началото. Има първа селекция. Да, но не е лесно. Не е лесно човек да погледне в себе си. Минава през катарзиси, трудности, с сълзи в очите. Лесно няма, както се казва. Хубавите неща не стават лесно. Да. За финал, освен да оставите и координати, за всички, които ни гледаха и сега, които са заинтересовани от това, как да ви открият и къде? Център за развитие на личностния потенциал, фидбек се водиме. Обратна връзка, да. Намираме се 11 август, номер 42, имаме и сайт, той се води по същия начин, ние заглавия, така че винаги може да ни открият в интернет. Благодаря ви много за участието.